Високото отличие на Великотърновския университет се присъжда на доктор Джани Букикил за неговия принос за развитието на конституционния диалог не само в региона, но и в света, който на свой ред гарантира необратимостта на демократичния преход в България. За мен е удоволствие в днешния хубав ден и за българската демокрация, и за България. В контекста на отбелязването на една такава годишнина, 140 години от Търновската конституция, да впишем едно наше малко тържество с един голям знак, с едно преклонение пред правото и с надежда за справедливост. На основание статута на наградната система, символите, ритуалите и празниците на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий и решение на Академичния съвет от 28 януари 2019 година, Великотърновския университет присъжда званието доктор хонорис кауза на доктор Джани Букикил, председател на Венецианската комисия, за неговата подкрепа на реформите в съдебната система на Република България, както и за приноса му в развитието на конституционния диалог в света. В качеството си на председател на Венецианската комисия, доктор Джани Букикил винаги е подкрепил демократичния процес в България чрез даването на доклади и становища по всички ревизии на Конституцията, както и по ред законодателни инициативи за реформиране на съдебната система. Доктор Джани Букикил има съществен принос за създаването и развитието и утвърждаването на Европейската комисия за демокрация чрез право. Тя е по-известна като Венецианската комисия. Това е консултативен орган по конституционно-правни въпроси към Съвета на Европа. В нея членуват държавите членки на Съвета на Европа и 14 други държави. Освен това, в нейната работа вземат участие университетски преподаватели, парламентаристи, върховни конституционни съдии, държавни служители и излъчени за определен срок. След това ректора на Великотърновския университет връчи званието доктор хонорис кауза на доктор Джани Букикил. Книгата за гости на Великотърновския университет доктор Джани Букикил благодари за високото признание. Beyond my person, this award is a recognition of the Venice Commission's role in strengthening democracy, human rights and rule of law in Bulgaria, in Europe and in the world. Това е едно признание не само на мен, но и на Европейската комисия и нейната роля в укрепването на демокрацията, човешките права и върховенството на закона в България, Европа и в целия свят. Доктор Джани Букикил е носител и на множество държавни ордени и награди от различни страни. Той е автор на голям брой статии в областта на конституционното и международното публично право.